В това видео ще ти покажа защо не можеш да намериш клиенти и всъщност какво те спира от това да имаш постоянен поток на клиенти за консултантския ти бизнес или за инфопродукта ти или за агенцията ти. Може би знаеш, ако си гледал старите видеа, ще говорим за твоята продажба на фуния и всъщност как прекарваш клиентите през процес, в който можеш да ги убедиш, че те имат голям проблем и имат нужда от твоето решение. Като започнем от там, че всеки клиент има проблем. И този проблем е твоят продукт, което всъщност е решението на този проблем. Това е близко до ума. Но защо някои хора имат перфектните решения на проблемите на хората, но не могат да продадат? Чувал съм много мои приятели познати да казват: "О, брат, намерих перфектния продукт, който ще продавам, решава проблем." И какво? Когато ти не можеш да направиш проблема достатъчно голям в главата на хората, така че те да изпитат нужда от това да се купят твоето решение. Общо взето, за да мога аз да продавам моите услуги плюс 3000 лева на месец, което означава, че имам клиенти, които ми плащат до 7000 лева всеки месец. Затова аз да им създам продажбени системи. Това означава, че аз съм много добър в това да правя проблема много голям. А именно, сега ще ви дам две версии. Версия 1 е когато отидете на доктор и постоянно ще правя такива сравнения. Когато отидете на доктор и доктора ви каже, че, например, имате гнойна ангина и гърлото ви боли и така нататък. Вие ще се изплашите за живота си, но в случая знаете, че не е изключително опасно. И ако доктора ви каже: "Дай ми 5000 лева, за да те излекувам", ти ще се замислиш дали ще му дадеш 5000 лева да те излекува. Но ако му кажеш, например, ако той ти каже: "Дай ми 500 лева и утре ще си здрав", най-вероятно, ако достатъчно те изплаши или ти направи така, че болката да е много голяма, ще му дадеш 500 лева. Но в обикновените случаи повече от 50-150 лева няма да дадеш. Във вариант 2 усещаш остра болка в гърдите и отиваш при доктора. И доктора ти казва: "Момче, имаш инфаркт, трябва да ти направим веднага операция", или така нататък. "Имаш едикос, трябва веднага да имаш операция. Това ще струва 10 000 лева." Но доктора ти казва: "Ако не направим тази операция веднага, ти ще умреш." И какво се случва в този случай? Ще намериш 10 000 лева, дори да ги нямаш. И по този начин, когато направим проблема много голям, човек е готов да даде големи пари, за да реши големия си проблем. Всичко зависи от това колко пари би дал в нашия клиент. Миналия ден, сега ще ви дам един пример. Миналия ден бях на разговор с един клиент и той ми каза: "Добре, защо твоята услуга струва толкова много пари? Ти за кой си помислил?" И аз стоя му казвам: "Виж, аз за никой не съм се помислил. Услугата ми струва толкова пари, защото има определен брой хора, които са готови да дадат 5000 лева, за да мога аз да им изпълня услугата. И когато аз ти кажа, че моята услуга струва 5000 лева и ти кажеш: "Не струва толкова, струва 3000 лева", окей, това е твоята преценка. И затова тук има една група хора, които са готови да ми платят 5000 лева и те определят цената. И заради това моята цена е 5000 лева. Ако искаш да станеш част от групата хора, които имат моето решение, трябва да сплатиш цената, на която те ще се платят. А когато ти искаш да сплатиш 3000 лева, няма да получиш същото решение на този проблем. Защото не аз определям цената, а хората. Реално те са надавали един на друг и който е поставил най-високата цена, той е определил бейслайна за моята услуга. По същия начин се определя
и всички други продукти и услуги на пазара. Или някой когато ти каже, това е много скъпо. Не е скъпо. Това е определената цена от пазара. В случай, че никой не го купува, тогава значи цената просто не е реалистична. И ако някой иска да се продаде продукта, например, ето тази мишка, ако я пусна на пазара за 100 000 лева, аз ще съм просто ненормален. Но аз ще искам 100 000 лева. Никой няма да се купи, естествено. И някой ще дойде и ще ми каже, аз ти давам 20 лева за тази мишка. Друг човек ще дойде и ще каже, аз ти давам пак 10 лева. Трети ще дойде, дай ме на мен, аз ти давам 50 лева. И бум, цената става 50 лева на мишката. Тогава аз мога да преценя дали да дам тази мишка за 50 лева или ще чакам друга оферта, която ще е примерно за 100 лева. И по този начин определяме стойността на продукта. Колко би дал пазара, а не всъщност колко аз искам. Както казах, аз мога да искам колкото си искам, мога да искам и по 1 милион, но колко биха дали хората, колко би дал пазара, това е по-важният въпрос. И сега ще ви обясня как да направите така, че човека, който има нужда от вашето решение на неговия проблем, да ви даде максимално много пари за това решение, така че вие да може да правите на максимално много пари. И това нещо се случва, както ви обясних, като направите проблема много сериозен. Ако в началото направили сте SC Funnel, ако не знаете какво е SC Funnel, направил съм десетки видеа за системата, вкарвате трафик през SC Funnel към Sales Call. И на Sales Call става самата магия. Казвал съм много пъти кой модел на продажби използвам. Spin Selling. Това е съкращение от Situation, Problem, Implication, Need, Pay Off. Това са видове въпроси, които се питат по време на разговора, за да може ние да намерим ситуацията или именно проблема, да намерим проблема в ситуацията, да направим implication или да затрудним проблема и да направим така, че човека сам да каже какви ще бъдат ползите от нашето решение на неговия проблем или какво той ще спечели от това, че ние сме решили проблема му. По този начин създаваме сериозна болка в клиента и нужда за решение на проблема, което е абсолютно етично и нормално, което се прави във всички селс разговори. Това е най-добрият модел за продажби, който някога е създаван и използван на света. Може да прочетете книгата, Spin Selling се казва, като така използваме тези различни въпроси, които продават и вдигат стойността на нашето решение, тъй като проблема става огромен и нашия клиент има нужда от нашето решение. Много важно нещо е да се научите да продавате по този начин, като направите проблема изключително голям. Ако проблема не е достатъчно голям в главата на хората, те никога няма да искат да си купят. Или винаги ще се чудят дали им трябва, дали не им трябва, но когато имаш проблем и е спешен и трябва да се реши веднага, тогава те взимат решения, които решения стават под емоционална намеса и те са готови да ти платят директно на разговора. И така, разговорът ти има 4 вида outcome. Има 4 резултата от разговора ти. 2 влизат в категорията окей и 2 влизат в категорията провал. Първият, очевидно е когато човека се купи от нас. А втория е когато създадем следващата стъпка към следващия ни разговор. Или именно дали ще запазим нов разговор, дали ще се оговорим да направим среща на живо, ако клиента няма достатъчно доверие, дали ще му направим демо версия, която той да види и чак тогава да ни плати. Това всичко е следващата стъпка към продажбата.
Ако имаме такава следваща стъпка, това значи, че разговорът е бил до някъде успешен, освен ако не са ни платили. Тогава, нали, на 100% успешен. Следващите два варианта са окончателно не на парите и когато клиента ти каже да, хареса ми, но няма следващо действие. Когато каже супер, звучи ми перфектно, ще се чуем отново. Това е провал. Ако ти не успееш да оговориш следващата среща, ако ти не успееш да продължиш процеса за разговора, в такъв случай разговора или клиентът е изгубен и лида умира. Затова винаги се стремим или да направим продажбата, или следващата стъпка от разговора. Това са 4 вида крайни резултати на разговора, така че да може да ги валидираме дали самия разговор е бил успешен или не. И естествено с спин модела използваме го, за да вдигнем болката, която болка вдига цената и така може да вземаме много повече пари. И как се случва това нещо? Когато питаш въпроси и разбереш какви са проблемите на човека, трябва да започнеш да се замисляш всъщност как да ги направиш по-сериозни. Например, казва, нямам достатъчно клиенти в момента, което е главният проблем, който ние търсим. Така че ние трябва да го накараме той да осъзнае какво означава това, че няма достатъчно клиенти. Например, може да го питаме следния въпрос. Добре, какво ще се случи с бизнеса ти, ако в следващите 6 месеца процента на клиенти продължи да спада надолу и в крайна сметка в момента, ако имаш 100 клиента на месец, след 6 месеца, ако имаш 25 клиента на месец, как това нещо ще се отрази на бизнеса ти? И когато човека каже, най-вероятно ще съм близо до фалит, и тогава той сам признава проблема, който има, и в случая той казва, аз ще фалирам, ако не намеря решение на този проблем. И тогава може да го питаме въпрос като, как мислиш, че системата ни за намиране на клиенти, ако се приложи в момента в твоя бизнес, ще промени това нещо след 6 месеца? И той може би ще каже, не съм сигурен, може би ще задържа броя на клиенти, които имам в момента, или ще ги удвоя. И какво става, като ги удвоиш? Ще увелича печалбата си по 2 пъти. И смяташ ли, че системата може да го направи това нещо? Със сигурност смятам. И бум, човека го автоматично продадено. Той вече сам се призна, имам голям проблем, ще фалирам, ако не го реша, и има решение пред мен, което решение ще удвои парите ми. Тогава вече може да го накараме да осъзнае каква е стойността на нашата услуга. Добре, да кажем, че каза, че най-вероятно след 6 месеца ще удвоим печалбата. Ти в момента колко правиш? Да кажем по 10 000 лева на месец печалба. Добре, ако след 6 месеца ти удвоим печалбата, това какво означава? Че след една година, ако 6 месеца правиш по 10 000 лева повече, това означава ли, че в края на месеца, в края на годината ще имаш 60 000 лева повече печалба? Той ще каже, да, математиката е математика, числата са си числа, нали? Няма как да го споря това. Добре, в такъв случай, това означава ли, че ако ние успеем да добавим по 10 000 лева на месец печалба, ще се струва да не даваш по, да кажем, 10% от печалбата и отделно, да кажем, 3000 лева като фиксирана такса. Това ми се струва прекалено много. Искаш да ми кажеш, че е по-добре в следващите 6 месеца бизнесът ти да падне от 100 продажби на 25 продажби, отколкото следващите 6 месеца да удвоиш продажбите си и да правиш 50% повече печалба, като не плащаш на нас само една част от това, като ние ще се изработим всичко. Това звучи логично, аз съм на плюс, реално нищо не губя.
и по този начин продаваш на клиента. Току-що ви пресъздадох един вид кратък разговор между мен и клиент. Тези разговори съм ги водил стотици пъти. Имам изключително дълбок опит с това как да продавам такива услуги. И затова мога да пресъздам обикновено как протича един разговор. Ако искате да се научите как да използвате по-дълбоко Spin Selling модела или как да приложите SC funnel, или цялостно как да правите повече продажби за вашия консултантски бизнес, вашия бизнес свързан с каквато и да е услуга, продукт, или искате да стартирате funnel агенция, може да запазите час за разговор долу под това видео, или да гледате някои от другите видеа, в които по-обстойно обяснявам за SC funnel и всъщност как автоматично да си набавиш клиенти, с които да говориш, на които да приложиш SC, на които да приложиш Spin Selling модела, така че да можеш да им продаваш ефективно. Благодаря за гледането. Ако смяташ, че това видео ти е било полезно, може да запазиш час за разговор, в който аз да ти помогна да приложиш това в бизнеса ти, или да се абонираш за канала напълно безплатно. Благодаря за гледането. Чао!